Ял, види там, виж къде дойде белата, виж до тебе има керита, ти виж къде ходиш. Да бе, лут, и след това направих едно тъфата, станах 8 и ми взе всичкото. Вземи всичкото пари ми взе. Гадно, няма нищо гадно. Ще си мой до края. Вижте как се бъгна. Не ми показва за какво съм вълтнал. Не, обратното. Да. Разбрахме се. Четвърто, трето, второ, първо получаваш. Спамет. Guilty. Какво става, курви бел? Тук е малко. Name's Samira. Try not to slow me down. Keep your enemies close. And me closer. Дева и суповат и мъс. The Shadow Isles are just the beginning. Отиваме Калиста 3 тайера. If I don't kill you, Zod will. Пил товърче тия момчето. Суперско. Дали сте трисната, да. Жалко, че предметите са малко по-едно, но нищо. Чакаме и Реля и Малкай. Я стойте, бе. What the fuck. Дайте ви име, Ноксус ли ще си коши? Братленца, какво става, бе? Най-адекватното ще е просто да отида Sorcerer, принцип. Но аз не съм адекватен, не знам. Name's Samira. Try not to slow me down. Знаете, че не съм адекватен. Заедно ще играме, братленце. Аз това бехме миналата игра първи и втори, ако си спомняте. Ако му бие и релята, ще съм доволен. И ще е клоусно, между другото. Нищо. Достатъчно. Най-добре е да лустрикна, ако мога. The mist beckons. Бубъв Самира 3. Нито имам бубъв, нито
ми се форсват Ноксус и други глупаци. Гледай го това. Двойка с Уейн. Оня си е взел Ноксус Аугмент. Щя да са много с самирите, ама... Няма да слагам предмети да падам. Че ще взема да ги бият тия ламери, защото бордовете са им трагични. Макар че аз това ще го бия. О, ужас. Я? Джино би? Ага. Ужас. Много съм харизматичен, ако смятай. Смятай. Darkness gathers on the Isles from every depth. I will restore Freljord's greatness. Аз и това ще го бия. Гинум бовете. Леле, лошо, някой ще я вземе. Ужас. Ужас, бабата. В това е най-силният, бебата. Виж главата какъв борт има. Тук трябва па точно само да пуснем срещу най-силния. Паноки. Но окей, ако имах вол поне, можеше да убият Слейна. Кринге! Я да видя другия докъде е. Добре, той ще играе Гуен. Да бе, бате, от сутринта... От сутринта просто почна да кихам и да имам суполе. Баси гаврат. Victory awaits. Няма да го пуснах, не. Как да не е играл? Feel our hate.
Ще рефорджвам, макар че трябва да дава атак спид. Тук поне сме на мапа, къде дава много айтемчета и аз затова реших, че мога да игра, кой да ми дава. И с тия работи бе. То само го да. Аз ще го изчакам този раунд, между другото. Срещу това ще игра всеки рунд, така бе. Аре бе, бачо. Аре, дайте някакви атак спидове, че ми е лошо бе. Ужас. Много ме контрират тия рогове, между другото. Много е кринджърско. Kai'Sa, remember the name. Let's start the show. Това е добро за моят комп, обаче ми трябва атак спид адски много. Ужас. The Shadow Isles are just the beginning. Да си повърна на хуя. Това гантлет ще ходи за Гуена. Kai'Sa, remember the name. Small gap. Аз ти на седмия ровам. Тая игра като цяло е много добра. I'm going in. Не, няма да светкаш. Не, без да светкаш. Без. Guess we're fighting. Извинявай, братле. Що е толкова наяве? Това е 7 с 20 вълт. Колко ми трябва атак спид на тъпата калиста вата? Положите ми си. И аз пак последен пикам. Това сега ще взема да падне и ще вземам последен. Ясно, разбира се как е. Как бе, братле? Разбира се, че съм последен пак. Маля толкова наяда, не се коментира. Един атак спид има единствен. Ми трябва още едно. И много атак спиди. Мама ти дева глупава. Паси. Victory awaits. I must hurry Okay. for them to win.
Мога дропна тая да играя Бастион, ама има ли смисъл? Blood for nothing. Дали ще му убия на този Джарвана? Ще му убия коя? Demacia, now and forever. Джарван 4 не е Бастион. И Warwick ми дава чаленджери. From the shadows. Е, това мога да игра вместо тая. Пак се сипах нещо. I love Demacia. It's the only place I've been. To find life, I will snuff yours out. For Piltover. Трябва ми сена на 7. Най-много ми трябва атак спид. I have but one life to give for Ionia. I must make it count. The shadows. Attack speed, please. Баси майката. You are already dead. Баси майката си еба. Victory awaits. Shurima is where all paths converge. I may be merciful, but Targon isn't. I love Demacia. It's the only place I've been. Майката си еба наистина. Ужас. Е, сега трябва да взема предметите. Мана Every Second е много добре за кайсата, между другото. Аз съм да си играя кайса. О, Дашче, как е бе? Е, го играя война. И Волкър. Ях, само война. Дай атак спиде. Е, баси майка да си я бават. Направо тотален ужас. Ма тотален ужас. Daunt with me every fight. This time's no different. I must hurry if I am to win. Battle, yes. Тотален ужас. Let's start the show. Баси майката. Е, Буба Гвен май ми звучи тъпчко, е. Всъщност тя ще пърма утва, ама тя ще пърма утва като стакне Shadow Isle anyways, така че гледай какво прави, всека секунда и дава мана. По-скоро това да има някакъв демидж, че е лоша работа. Атак спид няма, поне демидж да има. Браво, Кайса. Кайса 2, ако намериш, ще ми е добре. Kaisa, remember the name. I am Thorn's reckoning. Окей, мисля, че в момента съм много стабилен с тази Кайса 2. Мога е така и 8 да хода. Shurima is where all paths converge.
Че си намерил на курва. Тук чаленджър, аз съм 0 LP. Айде, Калиста. Айде, че си западнала яко. Време айтем загоним вече. Кур за Калиста и за другите война. Един атак спид ми трябва да тъпата Калиста. Сена е добре, ако взема атак спид е добре. Той са рен на моя приятел. Миналата го изгаврих, остана втори, сега остана 8. Лошо му е. О, атак спид, невероятно. Направо невероятно. Бих играл 4 чаленджера сега. Демек да играя и Асу с Иреля и Шен. О май гад. И Асу с Иреля и Шен. Е така. Не така нещо, че борда ми е солид. Никога не те игра. Орик никога няма да игра. Сега търсим само Калисти. Гвена ще ми седи за кръвста. То гарен майката ми е, ба. Ми трябват колко? 2 кайси. 2 кайси, 2 яста. И сега сам айтеми на яса. Бутъртър, хоч. Там. И мисля, че това ми е отбора. Калисти да, Калисти. 2 Калисти и 4 кайси. 5 даже. Той отпушил майко пред... Сена 2. Отпушил ли е според вас? Сена 2, Зери 2, ти си екстра, бе. Оставка. Колко ми е юснес ме верото Калистите. Вижте. Бахти лайното. Бахти лайното легит. Тук има някакъв диференс, не е като да няма. Ще хода осмичка май първо. Принцип, ако искам да влезам топ 4, трябва руна просто за тройка тази шитния. Чисти лайна. Just looking for a road home. Have fun. I must hurry if I am to win. We are vengeance. Аре, че драконът че ме бе.
Аха, не че ме. Той ме ба. Я уби 2-3 юнита, бе. Ау. For Piltover. Да видим, ще има ли някакъв диференс. I may be merciful, but Targon isn't. Чувах се дали да продам това войно. Изобщо. Ама то ще стане ако намеря сена. Ако намеря сена, продам това войно. Не знам. Никакъв ми е композиция, между другото. Реал ми е окей компа. За в момента ситуация ми е перфектен комп. Но принципно не виждам и даже как скилва добре. Защото вече си направих айтемите така, че да не скилват по-добре. Да няма диференс. Споко. Първото вече почава бие демидж, преди малко не имаш общо. Да, разстреляш на страна. Да дадех 2 глена играта, па ще видим дали няма да сме топ 4. Сега търся ръкавици за Ясо. Rapid Fire Ясо. Така ще направя, да видим дали ще има икономика обаче днес. Аре, Джарван да научва втори път да го убич. Миналия път като играх срещу това, даже не го убих, обаче вижте има диференс. Кай са 2 калиста, 2 калиста, 3 има диф, даже ще спечеля. Това само на 3 е толкова излъз, че не знам що да направя. Найс. Има разлика. О, Гленч. Ще го взема къвто и да е предмета на нея. Shoujin Yasuo ще е това. Още един Гвен. Няма да робам още между другото. Ще изчакам да падне една и тогава ще робам. Тук отзаде Гвен няма, има сена. Сайон 2 сена. 4 сени. Няма Гвен. Ми трябва ми малко между другото. Мале, това е много тегло. Вижте ми клипчето новото, бе. Точно там имаше Кайса, Фейкър, Гума, Юси и GG. И това тегъфа на другия по-силен спорт, ме. Аре, Сежонито да умре, де. Стана, се забавихме вече с него. Урго да умре, браво. О, чай, че това много демидж почна да дай изведнъж, бе. Той ме би. Мамка му. Айде топ 4, да, what the fuck. What the fuck? Окей. Окей. Shurima is not of this time. Съгласен съм. Топ 1. Това е по-силния левата, сена, 2 работи, то сега ще взема да ме изгърми, въпреки че имам Гвен 3. И си повръчвам в устата си. Така че Гвен 3 ви трябва с ножичките доста хлъц да правят. Прави чекия на баба си. Вижте Гвена ми. Да, ще толкова безполезна, играй. Браво, играй бе, лайно. Браво. Айде да го убиваме това направо. Това е по-оцеля. Дай би тъпи ти Гвен, да е бе.
Търса Z, Гуен. Няма спелкарите ми е бафа. Ако даде от тук ще има, ако не, няма да има толкова. Kaisa, remember the name. The world may fall to darkness, but Noxus will remain. Представете си да ми беше дал Сена веднъж. Just looking for a road home. Фронта е слаб, то няма фронт в този комп. Кой да ми е фронт? Малкай или Иреля? Трябва принципно просто Калиста и Гуен да ги убият. За какво ми е фронт? No time to rest. Ебал съм го изшена. I will rule the Freljord. Ей, дракона му еволюира на този букук, бе. Мамката ще ми е беса. Я бързо машинката да умре, ясно. Ясно, айде. Аре, че Гуена сама игра. Аха, я виж ножицата какво направи, че Кия бие на баба си. Стига си се разхождала, бе, лайно. А така, хилвай се. Хилвай се, че Зери, ако те бие смешно. Браво. No time to rest. Смех тотален. Сена нема ли в играта, бе? Нема да ги да намеря. Гуен фронт да сложа. Айде ще сложа. Ще ви се доверя, ама ако ме пребе, ще пърмавам GG. Да го направим интерес. Виж, тя отиде на майка си в пут. Ял, види там, виж къде дойде белата. Виж, до тебе има керита, ти виж къде ходиш, лайно. Те разхожда половин час, бе. Добре, че Калистата сама биония. No time to rest. Днеска съм много добър на тифти, GG.